борба за всяка топка, твърди влизания, мъжки влизания, така че мисля, че от доста време не сме гледали толкова интересно. Аз съм определено впечатлен и доволен от това, което виждам. Да, при всички положения това е и благодарение на двамата старши треньори, така че да преминем през всеки един от тях двамата. Ако с едно нещо Станислав Генчев за момента надиграва Томаш от гледната точка на Левски, според вас което? И после ще кажем и обратното за Томаш. Според мен специално Станислав Генчев така използва една слабост, която почти всички отбори, които води Александър Томаш, така проявяват. Именно старанието на защитниците, като се почне от вратаря, да изнасят така бавно методично топката, да не я губят, да не я ритат, но това понякога им изиграва лоша чега. Видяхме, че повечето опасни ситуации, които имаше пред вратата на ЦСКА, случиха точно след такива ситуации. Подаване от вратаря към защитниците, там когато бъдат пресирани, явно, че Станислав Генчев е усетил тази слабост на ЦСКА и до момента така умело я използват. Да продължим тази тема, господин Радоканов. В началото на своята кариера в ЦСКА Босато правеше много неточности в този аспект от играта. Напоследък обаче много сериозно ги изчисти. Как се справи днес? Всички знаем, че не му е най-силната игра с крака. Неговата сила е в фащането на ударите и на топки от разстояние. Но важното е, че се опитва и се старае с всеки изминат матч. Все по-добре му се получават нещата. Разбира се, Левски приложи много силна висока преса и на 2-3 пъти бяха на ръба да сгрешат. И затова се видя, че след втория-третия път, ако забелязахте вече след 300 минута, даже имаше вече 3 изритвания от аут, не продължиха, не посмяха, защото усетиха натиска на Левски, което е правилно. Тази ситуация е като спорна, предлагам да я разгледаме след малко на едно с Дуспата. Преди това чисто треньорски, господин Радоканов, с какво пък Томаш прави отбора си да бъде опасен спрямо слабостите на Левски? Аз не видях това, за което казаха, нали, както в предните матчи, Пинто влизаше в средата на терена и там правиха множество ЦСКА. Днес се стои отляво, изнасят топката на 4-1, 4-1, повече опитват се да разиграват. Мисля, че ЦСКА опитаха повече по фланговете, но пък там нямаше надиграване един на един. Видяхме, че когато стигат до центриране, се обръщат наобратно и оттам центрират. Не смеят да влязат на скорост и това за сега не им се получава. И към тима на Левски, защото повече се говореше за мъжеството, което показа Лиам Купър, за да бъде на терена. Изтисна зъби, факт, най-вероятно и с сериозни болки ще бъде и след двубоя. Господин Донев, какво обаче да кажем за Карлос Хене, който с лицева травма получи удари, сякаш каза, айде да не използвам израза, но захвърли маската. Съмненията, които са имали някои хора, които имаме и ние, специално за чужденците или българите за този матч, че няма да подходят много сериозно на 100% и така нататък. Мисля, че за нас е ясно, но дано и за хората са отпаднали в този момент, защото вижда се, че в това дерби всеки, който може, превъзхожда дори болка, която ти е пречила по време на тренировки, се опитваш така иначе да я празнуваш и да играеш. В крайна сметка никой не иска да избяга от такова дерби, защото те в живота не са толкова много такива дерби. Господин Радоканов, говорихме и в началото, преди началото на двубоя за двойката в предни позиции за Левски, че вече са поразгадани в последните двубои, но днес как се представят Сангрей и Алекс Колев? Имаха положения и двамата, Алекс Колев оцели греда. Въпреки че са разгадани, те продължават със своя стил, който им носи успех и доста добре го прилагат. Видяхте дълги топи, запазване на топката и оттам стартиране от втора позиция и направиха 3-4 ситуации. Имаха така и Алекс Колев, така и Сангарей излеза и имаха 3-4 пъти ситуации, продължават с този стил, носи им успех. Вече явно се вижда, че все повече го отиграват и с всеки изминат мач се получава все по-добре. Така че аз затова не виждам какво може да промени. Залага на този стил продължава по същия начин. Виждате как се получават на Сангаре. Много трудно може да му се вземе топката. Затова има постоянно високи топки към него. Той да ги запази след стартиране от втора линия. Получаване се, правят го добре и затова го използват най-много. Виждаме тук гредата на Алекс Колев. Господин Донев, коментирахме, докато гледахме двубоя. Ще открехнете ли пред нашите зрители какво може би по-добре можеше той да направи или вие бихте направили едно време? В тази ситуация по принцип нападателя има 3 варианта. Единият вариант е да е центрира. За него явно е неудобно, той е с ляв крак. Топката му беше на десния. Може би се позабави и подкрепите. Да, може би. Другия вариант е да шира към което и направи и третия вариант според мен е най-удачният, просто да я пребере.
да я стопира топката и тогава вече наистина положението ще стане 100%. Но той направи така доста и дълъг спринт, мисля, че не по-малко 20-30 метра, така че когато вече си уморен, главата почва по-бавно да работи и явно не се получи нещата. По-бавно страшни сигнали към краката. Точно така, много правилно, точно така. И когато човек е уморен, трудно се получават нещата. Аз като защитник мисля, че отигра добре. Вижте, Ночо като нападател не му харесва, така че много добре си отиграл момчето, града ще вкара гол. Тогава пък като защитник, как Арен Сек излезе на добра стрелкова позиция, защото ние го обсъждахме преди двубоя. Не е случайно, такива ситуации той имаше и срещу Черно море, това не може да е съвпадение. Не може да е съвпадение, излиза на ситуация, но там вече класата, отиграването, моментната ситуация. Знаете, че всеки момент от футбола е различен. Не може всеки път да вкарва или да не вкарва. Опитват се винаги да отиграят по най-добрия начин. Тук, ако гледаме сега вече тази ситуация, виждаме, че направих най-доброто, което можа. И вече тук сблъсках с вратаря. Решението не го коментираме. Може би следващата тема ще е тази. Да, трябва да го коментираме. Следващата тема. И за мен отлично отиграване на нападателя. Направи всичко, което можа. Тук вече ВАР, щом не се е намесил, значи може да се довериме на съдиите. Така изглежда, че има дуспа. Играе с топката нападателя, тя отива към вратата и бива повален от вратаря. Сега, какво е решението, не знам. За мен отлично отиграване на нападателя. Тук можем да похваляме и Цунами, който пък настигна топката, игра до последно и спаси гола. Така че решение е съдийско.